Ами, дами и господа, сега тази технология, която съм е казал, живее се по-малко, много отвратително и гнусно, но ще ви кажа за мозъка ми, какво мисля и здравословното ми състояние. Отговорът е следния. Дори чрез шилометрената вълна с мнението на частния сектор се въртят интриги с държавния сектор и няма приятелство, когато става дума за семейство и за деца, за нещо минимално, да си пален изрод, да си рекламираш търговски обект. Там, където е хотелска част международно от Нью-Йорк, да се ради умисленето, чак да целиш толкова на висок, че да знам, че си частник, нищо повече от бизнеса, не от държавата общината, да си един еманципация за величие от космоса, да се оправдаваш какво си чул на готово. Защо ме интересува вашето дете от София, но разликата разведеното в дете от София, но и въртете интриги с българите в София, защото е така, това е опит за убийство. За мозъка ме ли? Ми аз да пусна лекичко с извинение климатика, да го чувам лекичко, плюс... какво да ви кажа? Плюс тон колоната, примерно, допълнително отмързел, примерно да изключа звука, плюс телефона, може да сложите нещо мегафон, пък може да е от телефона, пък смарт телефона и телевизора и какво правим сега. Как е неудобно? Съм звънял на 112, на МВР съм звънял сектор сигурност, пътна безопасност и съм се оплакал от правосъдието по някакъв начин на Европейския съюз и Евразийския съюз, че ме атакуват и в Нью-Йорк. Нарочно го казвам, опит за убийство има на собственик. Аз съм собственик на груп W. Може сте толкова снагли от медиите от радията, бе? А с записа е края, всъщност. Края. Ме, когато селят, ми... аз имам достоинство. Това е. Но така и роднини и неродини са замесени до стотния братче, стотната братчетка, племеца и племеника. Това е. За жалост не е лесно. Всичко добро. Просто ми доставя удоволствие с мен. Това и после заплашват с полиция, като те се обвиняваме, като са лъгали вътрешно министерство, фалшиви показания, правосъдието, министерство на отбраната, цялата държава, доставяме удоволствие, безплатно, просто са алчни. Не могат да лъжат от 2016 година за слухове и разопосочна неграмотна информация с неграмотност на готово, вече не могат да спра да излудват хората, пък и мен като собственик, затова му съм чувствал. Всичко добро.